И като казах, изключим и замразим дадения слой, ще минем на четвърта точка, която е разлика между изключен и замразен слой. Виждате на пример 1, да го кажем най-горе на екрана, има един обект, кръгче, по принцип е в слой 0, който е син, да кажем, не син, а циан, и оразмерено в слой 1.5 с стил PR5, а в дясно, в Revision Cloud имам някакъв правоъгълен обект, който е с оразмерен в DIM2, слой DIM2 с стил прототип 2, PR2. Така. Само за примера съм направил така, че блокчето, което е горе в правоъгълното блокче, правоъгълният обект е блок, който е с слой DIM2. Това е грешно. Значи блоковете трябва да са в слой 0, ако няма нещо изрично друго изискване. В момента е в слой DIM2, за да видите разликата между изключен и замразен слой. На пример 2 съм изключил слоя DIM2. Виждате лентите с инструментите за изключване и замръзване на слоя, с лампичката и с снежинката. В момента съм приложил лампата, това е изключване на слоя. Значи изключен е слой DIM2 и както виждате разликата между пример 1 и пример 2 е, че липсват размерните линии. Само размерните линии, защото е изключен само слой DIM2. Докато на пример 3 съм замразил слой DIM2. При замразяване на слоя DIM2 не само размерните линии и текста, но всичко, което е в този слой като блок, се замразява и не се вижда, което е абсолютно грешно. Защото няма да видите обект. А един обект, както ще видим по-късно в лекцията, може да е размерен веднъж в слой и стил 2 за мащаб 1 към 2 и друг път може да е размерен за мащаб 1 към 10, 1 към 50. Може да има различни размери, които отговарят на него и не може да, ако замразим даден слой и блока е в него, ще получим на картина 3, например 3, нищо, което също не е вярно.